Какви са актуалните данни за популацията на дребни преживни животни с оглед удара, който шарката нанесе по сектора? По темата Валентина Спасова разговаря с професор Лилян Сотиров, генетик и преподавател в Тракийския университет. До 90-та година България имаше 8 милиона и 300 хиляди овце. Към настоящия момент, според думи от бранша овцевъди, са около 600 хиляди. Обаче, като приспаднем евтаназираните 26 хиляди животни и редовния дневен отпад, според мен не са повече от 550 хиляди. Но не това е най-страшното. Най-страшното е, че за тази цифра стоят породи овце, от които местните автохтонни породи са най-малобройни. Някои от тях са не повече, някъде в размер 300 до 500 животни. Други са по 1000. От развъдна гледна точка това е нищо, защото за да се поддържа една порода в чисто състояние, тя трябва да бъде изградена най-малко от 6 развъдни линии. Развъдната линия това е потомство на един елитен мъжки разплодник. При това положение малобройни породи рискът след 3-4 поколения да изпаднат в висока степен до родствено сърешаване е много голям, което постепенно ще ги ликвидира.